Югозападния университет Нов Хитрилски Благоевград. Тук съм студент по компютърни системи и технологии, трета година съм вече. Стипендията, която взимам от Ромския образователен институт, ми помага в всичко, така да се каже, защото тя ми спомага да си плащам за семестриалните такси, да си издържам квартири, общо взето всичко. Не се срамувам от това да кажа или да се нарека ром или че съм от ромски произход. Аз съм асистент Иван Тодорин и преподавам програмиране на този курс с C++, обектно ориентирано програмиране. Значи в неговата група той е най-добрият студент ни, освен от компютри, разбира доста и за друга техника сме си говорили така в междучасията, главно за автомобилна техника, въобще е така с доста по-широки интереси и също много помага на неговите студенти в чисто организационни въпроси. Сега имаме проект с студентски практики и други неща, той им помага да се справят с попълването на някои неща, които така те имат по-големи затруднения. Образованието за мен е вратичка към доброто реализиране и трудовия пазар. Защо избрах да уча? Избрах да уча след като завърших 12 клас, защото искам просто да продължа своето образование, искам просто да се ограмотя още повече, отколкото дава това в средното училище. Стипендията, която получавам от Ромския образователен институт, ми помага във всичко, защото с нея си плащам семестриалните такси и си издържам, като си плащам квартири, храна и така нататък. Хората, които срещнах тук в университета, въпреки че не са от моя етнос, така да се каже, тук работя в мултиетническа среда. Искам да кажа, че просто хората са страхотни, на тях това не им пречи, че аз съм от ромски произход и така аз също не се притеснявам, че съм от ромски произход и сякаш забравям, че съм. Хубаво е обществото да знае, че има образовани роми, които може да са за пример за подражание за ромската общност, а защо не и за другите общности. Денис е един от първите колеги, с които се запознах, понеже ние двамата с него сме по-късно записани, обаче доста по-умни от някой, колкото и нескромно да звучи. Мисля, той помага на всички, на никой не е отказал. Изобщо не се притеснявам от това, че е от ромски произход. Просто Денис е номер едно. Винаги насреща, за който и да е. Добър и искрен и да продължава да помага. Както до сега, на всички. И защото той е един от най-умните колеги. Тук и помага на всички, с който може.